Петичка. 1 and 2. Яфо. 5. Стегнати ръчички. 8 and 1 and 2. 3, 4, 5. Петички навътре. 1, 2, 3. Хип. Ръчичка. 7. Добре. 1, 2. Петите навътре на двамата. 7, 8. 1, a 2, 3, a 4, 5, a 6. Бота 4. Go. 1, a 2, 3, 4, 5, 6. Новата част. 1, a 2, 3, a 4, 5, a 6, 7, 8. 1. Какво трябваше от тука? От тука. 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3. Опъваме колената. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. Имахте уиск, Йоана, пак. От навиване на ръка. 6, 7, 8. 1, 2. От навиване на ръка. 2, 3, 4, 5. От навиване на ръка. 6, 7, 8. 1, 2, 3. Благодаря. 5, 6, 7, 8. 1. Имахте уиск, Йоана. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Още веднъж. Марио забрави какво трябва да прави. Още натам отидете, за да може да ви стигне мястото. 6, 7, 8. 1. Стоп! Защо се дърпате? Още веднъж. Йоана, гледаш там, на където отиваш. Не виждам да си готов в крачетата, Марио. Събери крачетата, Марио. Към нея тялото, Марио. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, a 2, 3, 4, 5, a 6, 7, 8. 1, 2. Другия крак, Марио. 6, 7, 8. Не сте готови в краката. Отивайки наляво, трябва да вдигна дясното бедърце, Марио. Висока пета, Йоана. Марио, другия крак. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хубави ръце. Еднакви. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 and 4. Движи. 6, 7, 8. 1, a 2, 3, a 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бедра не виждам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, a 2. Петите навътре, Йоана. 6, 7. Мисли. 1, a 2, 3, 4, 5. Един срещу друг. 8. 1, a 2, 3, a 4. Опъвам колена.